Здравейте, приятели! Аз съм Мария. Аз съм Камелия. От Stars Forever. И днес сме се събрали двете. Ще направим един клип, в който трябва да познаем даденият предмет. Ще се завържем очите. Ето, с помощта на шал. Да. И много ще са много неща. И да, без да объртаме, започваме. Ма не го слагай пред носа ми. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There's light on the other side. You'll see all the rain clouds falling. It's a revolution. Когато ми беше качено за поредата Давай. Така, следващия предмет, който ще четям е този. Гледайте ли, че се свърсила? Twerk it, baby. Естествено. Абе, Камелия, то това на мен е ето. Разходител. Зарядно. Естествено. И аз се плаша, че мисля, че е нещо като Аз ще ето, ще покажа как се прави. Виждала съм. Черно. Да, така, следващото нещо The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Finding people. Поръчка. Не е пръчка. Listen up. Нещо, което помага много в живота. It's never too Естествено. late to change your life. И, нали, като за последно вече. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There's light on the other side. You'll see all the rain clouds falling. It's a revolution. It's a revolution. Естествено. Сега ще спрем на пауза, за да може да може да ни Само да спираме. Сега нещата бяха малко така сложни, обаче. Значи, да не бъркаш в гърдена, както аз го направих, така че съжаление. Прокачва видеа и чакай също. Така, изчакай. Това може да е всичко. It's horrible. Моля, просто, защо не се призна, Чакай. че се виждам, защото аз се виждам много добре смисъл. Хайде, как ще познаеш, че е отбила? Камелия, виждала съм го. Това ми е четката за грим, която всъщност съм я използвала, един път съм я използвала в училище. Да, това ми е четката за грим.
Каската ми. Really? Всичко ли познавате човек? Естествено, тук като го пипнеш една се разбира смисъл това. Нещо малко по-сложно. Изчакай. Това не е щупенето. Това е което, нали, дето за такова. Това е много гадно. Това не е кремчето, ами взел ли какво беше то за пъпки? Алергозан. Алергозан, да. Значи, това, което в момента ще ми дадеш, ми е третото май. Не, четвъртото. Не, мисля, че е петто. Значи аз първо ти дадох... Кое ти дадох всъщност? Първо на Камелия и дадох четката. Да, после ми даде каската. След това ми даде кремчето. Онова човеченци. Човечето не съм го... Да, човечето ми го даде. И това е пет. Значи това, да, хубаво, хайде. Айде. Чувствам, че това е много... Това ми е тая бибичка, която са такова и така на косата. Ами да, камито позна. И да, приятели, Камелия, махни си шала. Окей. Цето. Така. Това беше клипчето от нас. Надявам се да ви е харесало, защото на мен много ми хареса. Да. И това, че познахме всичките неща, не означава, че сме гледали просто. Да, все пак то се разбира какво е. Нали, не е нещо, което... Да, то се разбира какво е. Да. Надявам се това. Да. Не забравяйте да дадете